Здравейте, мили хора! Добре дошли обратно в моя канал. Аз съм Стела, за тези от вас, които не ме познават. И днес няма да си говорим за мода, няма да си говорим за нови придобивки, няма да си говорим за дрехи, а както може би вече сте разбрали по заглавието, ще си говорим за брекетите, моето лечение и моя опит с тях. Ще ви разкажа през какво съм преминала, ще ви дам някои съвети, ако ви предстои поставяне на брекети или пък скоро време ви предстои премахване. Общо взето, подготвила съм се, тук с една чашка вода до мен, да не ми пресъхне устата случайно, за едно така дълго и развлекателно, надявам се, за вас видео. Има много неща, които да кажа. Наистина, просто се притеснявам, че в главата ми супер много неща съм си подредила. Просто най-вероятно ще забравя, няма как да не забравя нещо. Много неща искам да ви споделя, като първо нека да започнем с предисторията и защо съм си поставила самите брекети. Като всяко едно малко дете, всяко второ, трето дете съм имала проблеми с захапката ми. Като по-малка, още в ранна детска възраст, имах дълбока захапка. За тези от вас, които не знаят как изглежда и не знаят какво означава това, ще оставя някъде тук кадри да видите какво представлява визуално дълбоката захапка. По думи на моя ортодонт, този проблем с дълбоката захапка е най-трудно лечим и най-бавно лечим. Когато бях 3-4 клас, си спомням, отидох на един зъболекар, на един ортодонт, който ми постави скоби. Тогава за моята възраст това беше най-адекватният вариант. Поставих скоби и ги носих около година, година и половина. Когато ги премахнах, резултата беше задоволителен, но с напредването на възрастта, с разширяването на захапката, може би с порастването на нови зъби, проблемът отново излезе наяве. Отново ми се върна захапката и отново си беше както в първоначален етап. Като много тинейджери, тогава вече бях така навлезла в пубертета, бях тинейджърка, бях повърхностна, казвах си, аз няма да си сложа брекети. Как така, ще ходя с брекети, това е супер грозно, супер смешно, ще ми се подиграват моите приятели и съученици. От страна на моите родители, те бяха съгласни, искаха да поставя брекети, за да може да премина през лечението на по-малка възраст, а не когато порасна, тъй като децата доста по-бързо се лекуват, когато са по-малки с брекети, лечението преминава доста по-лесно и доста по-благоприятно. Но аз бях твърдоглава и си казах, не, няма да поставя такова нещо, харесвам се така, не забелязвах наистина проблема, не ми правеше впечатление, докато вече така на една малко по-голяма възраст, 16-17 години станах и започнах да забелязвам, че изпитвам дискомфорт, когато се усмихвам, когато се снимам, когато разговарям с хора и се смея. Винаги беше ми станало навик, ето така, когато се смея, ръката да си я поставям пред устата, защото просто не се харесвах. Минавало ми е през ум да започна лечение с брекети. Все нещо ме спираше, все нещо не ми стигаше, докато вече завърших 12-ти клас след бала. И просто с една от фризьорките в салона, в който работя, повдигнахме темата, просто е така, говорихме, дори не си спомням какво сме говорили, повдигнахме темата, аз тогава не се обидих, тя ми каза, ти виждаш, че имаш нужда от това нещо, защо не го направиш? Аз не съм се обидила в никакъв случай, защото самата аз съм знаела, че имам нужда от лечение, при което се заговорихме, така задълбахме в разговора, тя ми даде координати на един ортодонт, на един център, на една клиника, аз още вечерта се обадих. Назначих си час за консултация и вече след 2-3 дни с баща ми говорихме, обсъдихме го това нещо и аз му казах, ще слагам брекети, имаш ли нещо против? Той не, щом така си решила, разбира се, постави, нали ще ти помогнем с майка ти. Сложих си брекетите. Спомням си, че беше август месец, може би към 20 август, нещо такова. 20 август 2018 година. Всичко премина много бързо, наистина. Аз отидох на първоначална консултация, направихме снимка, така видях се с доктора, с ортодонта,
Обсъдихме какво предстои. Той тогава още ми каза, че имам два зародиша на мадрец, горни, ляв и десен, които трябва да махнем преди края на лечението, защото в бъдеще те ще ми създадат някакъв проблем на 100% почти. Долу, за мое щастие, нямах завадени мадрици. Говорихме и първоначално това, което с него се разбрахме, като това е много строго индивидуално да кажеш колко ще продължи твоето лечение, но около 2 години, 2 години и половина, тогава помня, че така говорихме. Струваше ми се наистина супер много като време, но си казах, хайде, щом съм се фанала на хорото, трябва да го игра. Сложих вече брекетите, няма връщане назад. Спомням си много добре наистина деня, в който след поставянето на брекетите се видях с моя приятел. Чувството дори сега като говоря и е много такова приятно, пробужда в мен такива приятни емоции. Спомням си, че наистина беше ме срам да се усмихна. Пак всичко до мозъка си беше. Виждах се в огледалото, не виждах нищо нередно, не виждах нищо грозно, но просто това беше нещо ново, нещо с което 3 години аз трябваше да живея. Разбира се, моя приятел не е имал нищо против, нито за секунда не ми се е подигравал за това нещо. Но тогава помня, бяхме на хепи, бяхме седнали да вечеряме и в момент, в който аз вече най-накрая реших да се усмихна и да покажа зъбите си. И той някакъв такъв гледаше ме и си каза, еми, нищо, то дори не се забелязват. Първоначално, първите дни наистина беше много дискомфортно. Аз си спомням още същата вечер по препоръка на моят ортодонт. Си взех аулин и спих един аулин, защото той ме предупреди, че първата вечер, на другия ден също така, първите 2-3 дена ще изпитвам много силна болка, много силно напрежение в самата челюст, в самите зъби, което е напълно нормално. Само първата вечер съм пила аулин, втория и третия ден гледах да се справя с болката и без аулин. Докато свикнеш, първите дни, месеци, наистина е много неприятно. Образуват се постоянно тук на буските рани от самото допиране на самите брекети, от някъде където е закачило на устната, от ядене. Абе, общо взето, наистина няма да ви лъжа, не е приятно чувството, не е лесно, но се свиква. Всичко е до желание, до упоритост. Не можеш да ядеш твърди храни, не можеш така да си отхапеш, както аз обичах преди една ябълка и да си я хрупаш, защото има опасност да се отлепи, разбира се, самия брекет, той все пак не е от стомана. И свикваш с времето, научаваш се на по-висока хигиена, научаваш се да поддържаш зъбите повече, да ги чистиш повече. Спомням си първите, може би, седмици, винаги когато излизах навън да ям, с мен носих четка и паста за зъби задължително. Влизах в туалетната и си търках зъбите, защото просто всичко полепваше върху брекетите. И разбира се, аз се чувствам дискомфортно, както така ще се усмихна и хората ще ме гледат с храна по зъбите. Всичко се свиква, със всичко се научаваш. Аз с годините вече толкова бях свикнала с това нещо върху зъбите ми, че наистина не ми правеше вече впечатление. Правих всичко по инерция. Тук е момента да кажа, че брекетите ги поставих в Диамант Ден Център. Клиниката е сравнително нова. Намира се на булевард Руски до Гиросите точно в непосредствена близост. И моят първоначален ортодонт, който ми постави самите брекети, беше доктор Николай Николов. След това, в последствие, след може би година, не знам дали имаше година, се прихвърлих към доктор Илиева, която работи в същата клиника и двамата извършват еднакви функции. Просто се преместих при нея, тъй като както е жена, на мен ми беше някакси по-лесно, по-не толкова притеснително да ходя при нея. И самата докторка е наистина много грижовна, много мила. С нея много сме си говорили не само за брекети, но и на други теми. И така протичаше моето лечение, бавно по бавничко, отлагане на вадене на мадрици. В един момент времето напредваше и аз си казах, това нещо трябва да го направя. Записах си час за вадене на мадрици, като те не бяха поникнали де-факто и трябваше да се извърши точно както се казва операцийка, да се цепне венеца, след това да се изкара и да се зашие. Много неприятна ситуация общо взето, но и това мина. Ако имам някъде кадри,
Мисля, че трябва да имам в телефон да съм запазила. Ще ви оставя да се посмеете малко как изглеждах 2-3 дена след това. Всичко минава. Важното е да имаш желание. Аз бях мотивирана и знаех, че това нещо го искам. Знаех, че съм жена, за която е важно усмивката. За мен усмивката е нещо, което забелязваме почти винаги първоначално в отсрещния човек. Важно е, ако имаме някакви комплекси, ако имаме някакви неща, които ни дразнят, да предприемем някаква промяна, някаква стъпка и да решим проблема. Както аз казах, изпитвах дискомфорт, имах комплекси първоначално, затова просто днес за утре реших и поставих брекети, не съжалявам. Цените в клиниката са повече от нормални, повече от задоволителни, бих казала. Цената, на която аз поставих моите брекети, като държа да кажа, че бях поставила сапфирени брекети. Това са брекети, които са една идея по-скъпи. Дори бих казала, че на места са доста по-скъпи от обикновените метални брекети. В клиниката на мен ми излезна цялото лечение, като тук не включвам ваденето на мъдреци, кариес, бондинг и избелващи работи, които съм си закупила. Тук включвам в тези 3 години консултациите и самите брекети, които са поставени на цена от 2400 лева. Аз тогава заплатих, като в момента цените са може би 7-800 лева нагоре. Не съм се интересувала. Напълно нормално е, но в сравнение с места, които съм виждала и по 3-4-5 хиляди лева, наистина цените са просто супер. Има опция в клиниката за по-високи такива суми, на изплащане, на вноски, на кой както му е удобно, което смятам, че е много добра опция за хора, които нямат възможност да заплатят сумата наведнъж. Плащаш си при всяка консултация, при всеки преглед, сума, която на тебе ти е удобна. Тук вече е време да кажа, че когато настъпваше вече след втората година и половина, аз започнах много да давам зор, да махам самите брекети, просто защото нямах търпение. Това е истината, нямах търпение да видя финалния и крайния резултат, да се погледна в огледалото и да нямам брекети върху мен. Започнах да давам зор на моята лекарка, при което всеки път отлагахме. Хайде за другия месец, хайде за другия месец. Последните 5-6 месеца трябваше да нося ластичета от долните последни зъби на горните. Трябваше да ги нося първоначално само вечер, после последните 2 месеца трябваше да ги нося постоянно. Нещо, към което аз си признавам, не подходих сериозно, не го приех на сериозно и тук беше може би моята грешка, че ги носих когато ми скимне, когато се сетя. Не подходих общо взето сериозно към това. Може би това и забави самата процедура за махането. И си спомням началото на може би юни месец беше, при което аз бях при напреглед за сменяне на дъгите и на ластиците и тук с моята докторка се пазарихме и тя ми каза август месец началото ще махнем брекетите. И ми казах си, добре, ще изтърпя още 1-2 месеца. Насрочихме дата за 5 август, си спомня много добре, за премахване вече окончателно. През целият интервал от 3 години на всеки 30-35 дни аз съм ходила за смяна на самите дъги, смяна на ластиците. Просто това е нещо важно, което трябва да се каже, защото виждам, че много хора по групи, по сайтове, по Facebook пишат, че искат да си сложат брекети, а пък са в чужбина, че искат да си сложат брекети, а пък са в един град, а искат за друг. Това е нещо, което трябва да осмислите добре, че абсолютно всеки месец за вие задължително имате контролен преглед и трябва всеки месец да пътувате и да се виждате с своя доктор. Насрочихме датата за 5 август, като тогава бях точно 3 години, може би 10-15 дни вече минали. Много добре спомням сутринта, защото аз бях в 8:30 часа ми беше. Докато пътувах към клиниката, се оглеждах в огледалото в колата и си казах, не мога да повярвам, че днес вече ще бъда без брекети. Не мога да повярвам, че минаха тези 3 години. Замислих се, това ли е резултата, който искам? Харесвам ли се? Удовлетворява ли ме?
тук напираше по-скоро не разума, тук напираше по-скоро нетърпението в мен. Чудох, седнах на стола, започна самата процедура по махането на брекичите. Махат се с едни клещички, един по един, след това започва с една машинка, изпиляването и премахването на лепилото от вашия зъб, при което след това се премахва зъбен камък, нещо, което на мен ми беше за първи път. Не усетих нищо, не ме болеше, не съм се чувствала неприятно. И предпоследна стъпка беше полиране на самите зъбчета, което е супер, защото наистина зъбите си личи колко добре са почистени, колко са без плака, без мръсоти. Общо взето наистина много добре изглеждаха зъбите след това. Много се кефия, вече съм без брекич, хора. Направо гледала съм толкова много клипчета, такива по тази тема в YouTube, където на хора махат брекичите. Наистина чувството е много странно. И последна стъпка беше поставянето на постоянен долен ретейнер. Тук се надявам да не сбъркам отново думите ретейнер и алайнер. Поставиха ми само на долната челюст, на предните зъбчета. То не се забелязва, не се усеща. Просто ще стои доста, така да кажем, следващите 3-4-5 години отдолу, за да ми придържа зъбите. На горната челюст не поставихме, но пък имам алайнери, които прозрачни, тези пластмасовите, които се поставят всяка вечер. В продължение тук отново 2-3 години ще трябва да ги носи всяка вечер. Виждате каква отговорност е. Първо 3 години носиш брекети, след това още 3 години си ангажиран да бъдеш постоянен с някакви слагания, махания и така нататък на зъбите и някакви неща. Така че си един доста дълъг и продължителен и упорит процес, бих казала. Когато премахнахме брекетите, наистина вълнението беше неописуемо. Имам кадри, някъде ще оставя, ще намеря на лаптопа, ги бях качила от същия ден. Когато отидеш да си покажеш на близките ти, на баба ми, на баща ми, на майка ми, самата радост, то дори не знам защо се радват хората, но просто си е наистина вълнение и емоция. Това си е нещо, което наистина само хората, които са преминали през това, ще разберат, че си е нещо, с което свикваш. Аз не вярвах, че ще ми бъде тъжно, но ето, че и това се случи. След като премахнахме брекетите, записахме час. Всъщност, след като премахнахме брекетите, по мое желание, аз си закупих избелващ гел за домашни условия, който да нанасям на зъбите ми всяка вечер. Исках една идея малко да ги избеля, не че съм имала проблем с зъбите ми. Вие, ако можете да забележите, нямам проблем, те не са ми жълти. Аз нито пия алкохол, нито пуша цигари, нито пия кафе, така че нямам проблем с отцветяването на зъбите ми. Започнах да избелвам вкъщи в домашни условия самото гелче, което си закупих. Имам доста чувствителни зъби. Ако имате чувствителни зъби, наистина ще усетите разлика, ще усетите дискомфорт. Първите 2-3 дни беше наистина много неприятно чувството. Трябваше 7 дни да поставям гела. След третия ден аз се отказах. Казах си, не мога да търпя. Просто зъбите стават свръхчувствителни наистина. И си казах, няма да се мъча, каквото такова. 14 дни трябваше да минат, или 20, ако не се лъжа, след избелването, за да назначим дата за бондинг. Бондинга е така едно съвременно наименование, по-модерно, на изграждането на зъбчетата. При мен имаше нужда на горните предни зъби, на резците, на кучешките и на долните 1-2 зъба, просто защото много ми се бяха изтъркали самите краища, зъбите не изглеждаха равни, имаше разлика и аз предприех и казах, ще го направя, защото исках наистина резултата накрая да е страхотен. За втори път днес съм тук, идвам отново до клиниката, за да си взема ретейнерите и гелчето за избелване. И минавам да си купим нещо за хапване и се прибирам вкъщи. Записах си час, но в същата клиника при друга заболекарка, която се занимава само с изграждане на зъби, пломби и кариеси.
И записахме час, отидох в рамките на 2 часа, 2 часа и половина, горните 6 зъба, като почнем от кучешките, вторите зъби и първите 2 зъба. Ги оправихме много малко по самите краища, да ги, как да кажа, да ги изравним. Кучешките си бяха доста поизтъркани. Аз си спомням, като бях малка, просто винаги като си купих ледено сокче или ледени близалки или сладоледи, яко гризех с предните зъби, просто това си го спомням. И хората и моите приятелки стояха и ме гледаха и казаха: Оле, ама как така не те боли? Ами виждате, тогава не ме е боляло, но пък сега вече се виждат последствията. Аз поне на това го отдавам, че наистина доста ми се бяха поизтъркали зъбите от твърди храни, които съм яла, още взето с времето, е нещо напълно нормално. Направихме бондинга. Сега имам след месец записан час за един долен зъб, който ми е изграждан. И него да оправим. И вече окончателно приключвам с ремонта по моите зъби. Това е историята с моето лечение. Годините, които прекарах, общо взето през наистина много дискомфорт съм преминала. Няма да ви лъжа. Това е един много дълготраен и много упорит процес, както казах. Ако сте предприели да слагате брекети или в момента чакате да ви премахнат брекетите, имайте търпение и бъдете упорити, защото не става за ден, два, за 5-6 месеца. Изисква се време. Нещо, което мен много ме, как да кажа, демотивира е това, че колкото и години да бъдеш с брекети, после никой не ти дава гаранция, че този резултат ще бъде вечен. Зъбите се местят всеки един ден, зъбите могат да се преместят във всеки един момент. И ако, например, в момента аз нямам долен тук ретейнер и не нося вечер моите лайнери, съм сигурна, че ако не за месец, за 2 месеца зъбите ми отново ще се върнат в първоначалния си вид, което е наистина много, много тъжно, че все още може би не е открит метод, който да бъде постоянен и траен във времето. Затова ангажирайте се и се запасете с много търпение, много упоритост и може би бъдещи дискомфорти, които ще имате. Надявам се при вас да протече по-леко самото лечение. Това е което имам да кажа. Започвам с нещата, от които не съм останала доволна, които ги отчитам като минус. След това ще кажа и плюсовете. На първо място поставям като така най-голям недостатък, поне за мен, е, че по време на самото лечение моята ортодонтка не е забелязала разместване в долната ми челюст. Долната ми челюст се е изместила в ляво и в момента центъра на горната ми челюст и на долната ми челюст не съвпадат. Нещо, което визуално и така на външен вид вие не можете да видите. Аз дори трудно го забелязах, но това пречи на самите долни зъби да съвпаднат правилно с горните зъби, при което се образува още малко така свободно пространство горе, което аз не бих искала, честно казано, да имам, но такъв е живота. Това нещо не можеше на етапа, в който го забелязахме, да се оправи, освен ако не се бях съгласила още година, година и половина да нося брекетите, нещо, което аз нямаше как да се съглася. Не знам защо така се е получило, не знам каква е била причината, просто се е случило, какво да се прави, ще си карам така, няма да имам перфектни зъби, няма да издребявам толкова много, но все пак това е минус, който трябва да отчита. Както знаете, винаги съм искрена и казвам моето реално обективно мнение. Втория минус, който отчитам и който пак е свързан с зъбите ми, е, че имам едно долно зъбче, което отново не знам как се е случило, е поддало леко напред. Не знам как се е случило наистина, не си го обяснявам, това се е случило докато съм била с брекетите, как така е кривнало напред. Това пак нямаше как да се оправя веднага, пак трябваше да се чакат, да се чака време. Това са двата минуса. Плюсовете
на мястото, на което съм си слагала брекетите, пак казвам, Диамантен център. Клиниката е много поддържана, много приятна, много уютна. Самите служители, които работят там, са отново много отзивчиви, много мили, усмихнати хора. Цените на второ място, както вече казах, са много приемливи. Има опция на изплащане. Мисля, че вече на доста места има опции на изплащане, особено за такива големи суми. Но в сравнение с други клиники, с които аз съм се допитала, цените са просто... Няма втори такива. На трето място, лично моята ортодонтка, я усетих като много близък човек. Много мила, отзивчива. Аз много пъти се е случило, когато имам някакъв проблем с някакъв брекет, някакъв зъб ме е болял, да й пиша по нощите. Тя винаги ми е отговаряла. Винаги сме се държали с нея, като по-скоро аз съм го определила като приятелки, отколкото като доктор и пациент, каквито сме били в действителност. Това е. Най-големия плюс е, че съм се решила и съм взела това решение. Видеото го правя не само защото имах молби от вас, а просто защото знам колко млади момичета и момчета, дори по-малки от мен, пък и по-големи, изпитват дискомфорт, имат комплекси, имат проблеми с захапката, с зъбите си, просто... се притесняват от това как ще ги възприемат околните, дали няма да им се подиграват. Знаете, децата особено, те са в такава възраст, че и пъпка да видят на теб, ще ти се подиграват. Ако гледате това видео, искате да си сложите брекети, изпитвате нужда да си сложите брекети, не се притеснявайте и не трябва да ви спира хорското мнение. Ще направите промяната за себе си, няма да го правите за другите хора. Това, че някой не ви одобрява или че някой ви се присмива, не трябва вас да ви притеснява. Той трябва да се притеснява, че няма мозъчен капацитет и че му липсва възпитание. Направете го, проучете, разгледайте във вашия град или в близкото околие добри доктори, добри ортодонти, разгледайте отзиви, потърсете в интернет, има много информация вече по темата. И направете това нещо, защото наистина... си заслужава абсолютно, откакто съм махнала брекетите ми, всяка сутрин и всяка вечер, когато аз си почиствам зъбките, се усмихвам широко пред огледалото и си казвам, че си харесвам усмивката, че се харесвам, че вече няма да си крия устата и че няма да се притеснявам как изглеждам в очите на другите хора. И наистина това е нещо, което го правите за цял живот, бих казала. Една сериозна крачка. Въоръжете се с търпение, въоръжете се с усилия, които да положите, защото резултата накрая според мен ще ви очарова и ще бъдете много доволни, че сте направили това нещо за вас. Много ме е яд, между другото, че снимките ми от първоначално, преди да поставя брекетите и в деня, в който поставих брекетите, не ги пазя просто защото останаха в стария ми телефон. Нещо, което наистина щеше да бъде интересно. Щяхте да видите наистина каква е разликата. И моят ортодонт тогава не ми направи снимка. Нещо, което отново отчитам като минус, защото чувството, когато видиш каква промяна е преминала и първоначално как са изглеждали зъбите ти и накрая, е наистина много приятно и си казваш, да, заслужавало си е всички тези мъки, усилия и трудности, през които си минал, но пък в крайна сметка, нали, когато се видиш в огледалото, целта е да си харесаш и да бъдеш удовлетворен. Това е от мен и моите сладки приказки. Надявам се видеото да ви е било полезно. Надявам се да сте си разпуснали с мен и да не съм ви надула главата. Оставям ви, защото ставам да направя нещо за хапване, че Дани след малко се прибира. И това е от мен. Следващия път ще си говорим за мода. Не се притеснявайте, не съм забравила видеята. Подготвила съм ви много интересни видеа, между другото. Ще гледате, ще следите, ако искате. Сега ви пожелавам приятен, спокоен ден. И до следващия път!